Здравейте всички ви боксери, аз съм Криси до 00 и днес ще ви покажа светът, който го почнах на 28 януари 2012 година, а днес е 29 януари. Така, да започваме с градинката. Аз последния път, когато така обрях пшеницата и посадих на ново, ето, съвсем обикновена, да, тук ще поразнено, обикновена градинка. Така, се ротираме до тук. Айде. Ето тук надоле ми е мината, но сега няма да слизам надоле. Ай там нефт съм си оставил, ако случайно ми потрябва и тук горе. Така, сега да ви покажа басейна. Много време ми отне да намеря толкова желязо за Iron Blocks. Дори ми остана малко. Поне 3-4 часа съм си играл. Фиу, буф. Така сега наред къща да покажа. Ето съвсем нормална печка. Сега да ви покажа само бронията ми. Ето. И диаманти малко намерих. Така. Да ви покажа нещо като втория етаж. Ето. Легло и крафтинг тейбъл. Или така наречения workbench. Така съндъкът ми зад картината. Ето. Ето това съм направил само за един ден, така да се каже. Ето. Изкопано. Кофи, тикви, тухли. Ето ми ги тези по-ценните неща. Ето 49 железо ми остана. 2 диаманта. 32 редстоуна, 16 гънпаудъра. Не, 16 лаписа азули, 11 гънпаудъра. Само да остават тия неща тук. Риби, пилета, бонмил и още неща са ми останали. Така. Това беше от мен. Това съм направил само за един ден. Дано ви е харесало и довиждане!